Yeah. Гледам безпристрастно, времето прекрасно. Това не се интересувам, във фитнеса спортувам. Топло, мокро или пък студено, в залата е то непроменено. На салоната е модерен, винаги съм верен. Даже ми харесва миризмата, когато потни са телата. Обичам погледите на тълпата, щом вляза през вратата пред огромно огледало. Тренирам цялото си тяло, с голямо възхищение гледам моето отражение. Това ми постижение, достойно е за уважение. На пътека бягам, прастите да си стягам за ефективност по-голяма. Имам си програма, мокра е лежанката, когато пълна ми е щангата. Дъмбели вдигам с него немислимо, тялото ми е непобедимо. Имам бицепс, аз корав, изглежда много здрав. Почнали на тренажорите, смущавам аматьорите. На успоредка, стройно се набирам, трицепса да си тренирам. Имам цяла процедура за коремната мускулатура. Ще покажа аз на тези артисти как изглеждат истинските културисти. Всички дами гледат с кеф оформения ми релеф. Неочаквано се появи една натура с замайваща структура. Обръсната му е главата, трудно влиза през вратата. Огромна е ръката, напомпана е и гърдата. Гледам го с уважение, изкрито притеснение. Под неговата сянка промени се моята осанка. Започва да ме хваща срам пред този великан голям. Време е да спирам, че ще колабирам. Нямам шанс в тази битка, нужна ми е протеинова напитка.